Когато купувате продукти за вашия ресторант, интересувате ли се от външния език? Да, външния език е изключително важен, защото гостите приемат храната с първо почувствие, после вкуса. Но трябва да се намери баланс между добър външен език и добро качество, добри вкусови качества. Добре, как планувате закупуването на продукти? Ами системата е гъвкава, съобразно резервациите и предстоящи мероприятия, съобразно за ангажираността според сезона. Общо взето така планираме покупка на продукти, като ние купуваме ден по ден. Тоест много лесно. Имаме малко стокови запаси и много лесно можем да планираме за следващия ден-два купуване. Добре, дарява ли сте храна, която е остана? Сега не сме издавали, не сме дарявали. Какво ви спира? Значи първото, което е, че нашия ресторант е по-висока категория и количество храна, което остава е изключително малко. А това, което остане, т.е. не е консумирано, а просто подготовката се приготовка и се използва под някаква друга форма, като сосове, като галета и така нататък. Така че при нас, за разлика от големите хотели, където са на блок маси и само става изключително голямо количество храна, за нас това не е типично. Добре, има ли доставчици, които взимат продукти с изтичащ срок на годност? Не. Няма. Запознати сте с закона за даряване на храна? Да, запознат. Ако законът се измени и се облегчи условията, бихте ли дарявали храна? Да, бих дарявал, но пак казвам, че от този тип ресторанти тази храна, която остава изключително малко. Когато ходите на хранителни семинари, обсъждали сте темата за оставащата храна? Какво става с нея? Или това не е тема на вашите разговори? Напротив, това е тема на нашите разговори, но не е единствено само на нас. И това е комбинация с обществени организации, с самата държава, така че цялото общество трябва да работи заедно, а не е само задача на ресторантьорите и на хотелските вериги. Добре, запознати ли сте с практики на световни ресторанти и хранителни вериги за справяне с оставащата храна? Да, запознати и те работят именно точно по този начин, съвместно с доброволчески организации, с общини. Там навсякъде решенията индивидуално, съобразно спецификата на проблема. Връщали ли сте дадено ястие заради външния вид? За външен вид в нашия ресторант. Имате ли идея за нормативни промени в законодателството, които биха подтикнали хора от вашия бранш да даряват? Да, естествено, най-вече чрез закона за ДДС и също за данъчна гледна точка за стимулиране на този процес може да се направи така. Във вашия ресторант хвърляте ли краищния хляб? Не е използвано за галета. Добре, благодаря ви много.